Фирма Frodexim е основана през 1990 година. Основният предмет на дейност е доставка на електромери, разработка и внедряване на системи за дистанционно отчитане на електромери и софтуерни решения за оптимизиране и планиране на разходите за електрическа енергия, производство на комуникационно оборудване, доставка на измервателна и еталонна апаратура, измервателни трансформатори и защити от пренапрежение. От създаването на Frodexim сме доставили на българския пазар над 1,1 милиона електромери и сме реализирали голям брой проекти, свързани с изграждането на системи за дистанционно отчитане на електрическа енергия. Произвежданите от фирмата модеми и конвертори се продават успешно както в България, така и в чужбина. Ние сме сред лидерите в доставката на еталонна апаратура за проверка на електромери, както и на различни видове измервателна апаратура. Разполагаме с екип от високо квалифицирани консултанти и поддържаме собствен сервиз за предлаганите изделия и системи.